Кои са най-големите имена в световната мода? Труден ли е пътят към върха? И как се създават шедьоври? На тези въпроси отговор дава новата книга на професор Любомир Стойков. Тази седмица професор Любомир Стойков представи трета част на своята книга «Световна мода», като този път тя е посветена на италианския моден дизайн и на постиженията на едни от най-великите дизайнери. В книгата са включени творци като Джорджо Армани, Джани Версаче и Ромео Джили, създатели на световни марки, утвърдили се през годините. По време на представянето на книгата бе организиран и ревю-спектакъл, с който българските модни къщи и имена като Албена Александрова, Жана Жекова и Милка Александрова Бучи ще ни представят в Деня на българската мода в Рим. Ревюто ще бъде част от културната инициатива «София поздравява Рим» и ще бъде представено на 29 юни в италианската столица. Господин Стойков, здравейте! Днес е премиерата и представянето на книгата ви «Световна мода». Може ли с 2-3 думи да направите една предподготовка към тази книга? Това е световната мода, трети том, тъй като аз имам поредица, и е посветена на Италия. Анализирал съм творчеството на 17 от най-добрите италиански дизайнери и съм се постарал да разкрия формулата на успеха на италианския стил. Затова и предговора ми се казва «Италианската мода – феномен и чудо». Аз съм благодарен много на негово превъзходителство Стефано Бенацо, който написа встъпителните думи към книгата и като вещ познавач разкрива интересни неща, които той е възприел. Що се отнася до самата книга, тя е едно послание и един опит да се обясни тази, биха нарекал, мистика, защо италианската мода толкова бързо настигна и задмина утвърдени през столетията държави и култури, като например Франция или пък до някъде Англия. И има моето обяснение за това. След италианската мода ще последва ли четвърти том? И коя страна ще бъде описана в него? След трети том на световната мода, именно Италия, вероятно ще посветя вниманието си на японската мода. Най-вероятно. Казвам най-вероятно с усмивка, защото писането на един том ми отнема между 4 и 5 години. За сега 3 са излезли и живот и здраве ще има и още, така че най-вероятно ще е Япония.